ученици днес правим нормативи. Равни стойците, приборите са кръгло, ляво, дясно, ходом, марш. Ти на как ще ми се правиш? Ти няма да правиш упражненията ли? Ще правя каквото си искам. Не. Ти на мен ли бе? Ти с нея ще се разправиш. Знаеш почти ако звънна на майка ти. Ау. Не, моля те, не. Ало, Гошумира, аз не ти се разправя по физическо, бих му написала една двойка, защото само ми се разправя на мен. Вика ми, че не ще ги изпълнява, а и без това, знаете ли какво? Ми се оправдава и ми вика, че прави каквото си иска. Здравейте, господин Павлов. Какво има? Веднага ще дойда. Майка ти ми каза, че идва. О, не. Защо? О, трябва да се скрия някъде. Няма спасение. Ама, Пишо, защо я ме опазиш? Този двойката пазя, то господина ще ни хвани два пъти и ще ни набие. Кожа, кости и зло. О, не трябва да някъде наистина да се крия. Не моля те, господине. Не може. Няма да ходя при директорката, нали? Няма. Къде е синът ми? Ед го е тука. Не. Ед го е тука. Държа го, защото не ще... Защото иска да бяга, при неща да сти на място. Ау! Моля те, спри. Бягаш. Не. Ау! Не, моля те. Ау! Нарежа го спокойно. Взимам сина обратно. Ще го прибера и вкъщи. Ще му забраня телефона и ще го прибия още повече. Благодаря за уведомението. Прибирам се го с мен. Още един спъден ученик. Абонирай се за час 2!